Айде, айде, да чупи да пат. Дръж баба, пари. Служителите на поликлиника Света Клементина, която осигурява спешната помощ по Варненското крайбрежие, припомнят, че миналата година има уволнение. Дай го на кучето, дай го на кучето. Ай. Не. Елате поради са. Елате поради са ми перчема. Чакаш ли? Не знам. Тя е сега куче. С голото дупе. Виж къде отидаха в басейна, да ти отивай да ги гониш. Пази, не вален. Шампания е цял назад. Не вален. Оли. Остави. Не вален. Иватко не вален. На басейна. Мама е китката. Сири, кензай. Тя не е способна. Сядай, не там, по-назад. Тя ще падне, иди. Разбира. Да не падне назад, да се удари. Сядай там, сядай на басейна сега. Седни. Дай на кучетата да играе. Тя ги пази, те са нейни. Отивай ги гони. Отиваха на басейна пак. Пази басейна. Виж. Виж кучето. Сели. Ето, виж. Гони го. Ще вземе жабата. Гони кучето. Гони го. Марш. Селена и тя ще пие сега. Не. Нивалната. Там ще сидиш. Да не се свиреш там. В басейна. Ма не се пипай, ма. Тут трябва сами печете. Гледай. Фърляй вътре. Вътре го пази. Така. И другото. Другото. Онова отзад. Отзад. Слагай го в басейна. Разбира, бе. Вътре. Тя вече се казва, че ще питае. Вика. Малка е голям дяр. Къде отиде Цеко? Цеко, къде? Цеко? Вау. Внимавай. Рао много е черна. Майка ще сяда ли? Детето кой ще го гледа? Радо? Ба. Ай, отивай, мокричко.
Ай, на мивката си туалет. Докато съм... Детето, да гледаме добре. Докато съм... Виж, Тишо, какво прави? Виж го. Сили! Пази си, Люк.